Вицепрезидентът на БФС Емил Костадинов коментира двете квалификации на Еврото срещу Черна гора и Унгария, които България загуби. След поредица от добри приятелски мачове, които играхме, реших, че можем да победим Черна гора. За съжаление не се получи. За Унгария знаех, че са силен отбор и ще ни е трудно в Будапеща. Изглежда, сред момчетата се стигна до тях още. Въпреки това, аз съм непреклонен, в този отбор има бъдеще. Мисля, че ще изградим силен персонал. Само тъй като националите играят по-често в своите клубове. Нека помислим за настоящето и бъдещето. Нека не се връщаме назад във времето, когато бяхме световна сила. Това, което се обръща назад, ни пречи, не ни помага. Без силно състояние, много сфери на живота са в застой и играе спорт. Вижте каква е картината в Унгария, там инвестициите на държавата и по-специално за премиера Виктор Орбан продуцират резултати. Унгария не е играл в голям форум от далечната 1986 година, но тук той е класиран на европейските финали през 2016 година и 2020 година СУ. Нареченият отбор от бивши играчи е твърде много. Преди всяка игра, играчите, отбора и футболния съюз атакуват. За да бъдете наясно с малко и да слязат на земята. Те само вредят и не помагат на национален отбор. Но в България това е нормално, всеки, който е отстрани, плюе само и хули. Не управляваме процесите в клубовете, за да отговорим като цяло. Ще спомена само един факт. Преди малко правата на телевизията бяха 600 000 долара за всички клубове, а днес те са 10 пъти високи – 6 милиона долара за сезон. Системата ВАР беше въведена отделно, което много помага за противоречивите моменти и струва много пари. Бербатов и компания не са работили във футбола, те нямат ден административен опит. И в същото време те имат претенции да водят, което е монето. Въпреки това хората отдавна са избрали всеки президент на нашия футболен завод. Те посочиха изборът им напълно легитимно – Борислав е Михайлов. Нещо много активно е Бербатов след загубите на България. Искам да го попитам кой е подкрепил в нашите мачове срещу Черна гора и Унгария –